Здравейте! Сега ще ви покажа техническо упражнение, което ще се свири клад, който е в помощ при заучаването на шопска свита, соловата партия. Характеризира се с увеличена секунда между си бемол и до диез. Характеризира се с увеличената секунда, както казах, и последователност, която стигаме до втора струна. И се връщаме отново. Техническо упражнение за последователно свирене на тоновете от звукореда. Изписано е като цифра 1. Ще го отрепетираме с две повторения, както е изписано нотния текст по-долу и с метроном. Същия начин, цифра 2 от техническите упражнения, преминаване от престоновете ми, фа диез, со, пекар и достигаме до ла първа струна, бавно. С метроном същото нещо, готови. Преминаваме на първа струна, същия звукоред, който е бил на трета струна, по същия начин и на първа. Обърнете внимание за постановката и поставянето на пръстите или ла си бемол до диез, увеличената секунда или разкрачена двата пръста, които са първи и втори, да бъдат на съответните места. Показвам в бавно темпо. При свиране в последователен ред се стремете пръстите да бъдат поставени без да се вдигат, да не се получава това изкривяване, защото свирането на самата пиеса, която в последствие ще работиме, ще ви помогне много. Ако пръстите бъдат подредени, се използва по-малко отваряне на пръстите като двигателна способност. Сега свириме третата част. Готови? Раз и два. И накрая свързваме трите части в едно цяло или последователно преминаване през увеличената секунда на трета струна, след което на втора струна и пак увеличената секунда на първа, за да достигнем до най-високия тон ми от втора октава. Показвам. С метроном същото нещо. Готови? Раз и два и. Това последователно свирене започвайте от бавно темпо. Стремете се палеца, придържаш грифа, да не се мести, защото при това положение
Ако той се измества, се получава една нестабилност на придържането на гадулката и преминаването от една на друга струна става несигурно, тона става сух и най-малкото неудобно за свирене като последователност. Благодаря за вниманието.